Днес ще готвим в кухнята на Мастер-шеф. Сега ще изготвим. Първо ще е бургер. Да, първо ще е бургер. И хора, само да ви кажа, че той за първи път играе в тази игра Тока-бока и още не знае всички рецепти в Тока-бока. Ние ги гледаме от моя iPad рецепти за ядене и това ще ви ги показвам. Затова той не знае някои неща, хора, защото е тъпичък и затова ще му го казвам някои неща. А къде да взема питката? Има ги, ето. Хора, моят приятел малко е такъв, затова той за първи път играе доста дълго видео. Да, защото имам да правим много рецепти. Може да има и втора част на рецепти. Не се знае. Защото има и други рецепти по-надолу. Да. Които съм видял. Добре. Първата рецепта е бургер. Първата рецепта е бургер. Ще ми скараш ли питката? Да. И месото. Питката. Ето, хора, ето е питката. Изваме ето това месо. И ето, това е първия бургер. Ето, хора, ако не сте видяли нещо, още един път. Само ето тези неща трябва да ги вземем от магазина. Ето това вземате и тези двете тук. И бургер. И се дава двоен бургер. Друга рецепта, давай. Тук ще хвърля храната. Ще донесе един човек да еде. Защото няма как да я хвърлям тук. Ето. Сега... Нека да седни човека. Е тук някъде. Е там някъде. Ай сега да правим. Що сме яйцала? Къде? Остиги в басейна. Добре, сега питка. Пуйката я взехме. Пуйка с питката. И сега питка с пуйка и бум. Бум. И става двоен бургер. Сега питка с домат. Добре. Питка с домат. Домат и питка. Домат и питка. И става този бургер. Сега трябва да отидем на магазина. Да вземем ето това сиренце. Или дай да видя мой да го има тук. Хора, чакайте малко. Да се изясним неща. Не, значи трябва да ходим в магазина. Защото трябва да вземем някои неща. Трябва да вземем нещо от магазина. Трябва да вземем ето тези всичките. И ето сиренци. А тези другите ги има. И две сиренца да вземем. Защото виж има още едно със сиренца тук. Две сиренца ли? Да, ето тук. Хора, извинете, че се забавихме толкова. Да, защото някои неща ги няма там и трябва да ги търсим. И затова учваме за синьо сирене или не знам. Не, това е бяло сирене. Да, ни трябва две сиренца. Две сиренца казах. Уф. Да, и второто, чакай бе. Две сиренца. Да се получи питка с. Две сиренца. До края, че... Две сиренца и ще ни трябват едно, две, три, четири, пет. Аз само 3 намерих. Значи ще направим само 3. 4 млекла. Не, значи, че четвъртото, петото няма да го правим, защото само 3 намерих. Четвъртото и петото е. Добре. Извинете, храм. Има да се помеси в трупата. Къде ги сложите? Има някаква кутия тук. Хора. Хора, извинете, просто Столеле ми влезе в стаята и реши да навиди. Поправим, а пък тя те и направи много
се извинявам, хора. Гледайте до края, защото ще правим най-накрая суши. Суши доставка. Да, Ако искате, ползвайте промокод Анди. И хора, в коментарите ще ви оставя промокода, как да си купите кейсовете на Mobile Fox безплатно, но за процент 50 лева ще струват, хора. Добре. Сега хора, изкараме ги. Взимаме тези неща, донеси. Затова ще ни трябва, затова хора, отдолу под описанието има линка и може да си купите за 50 лева в Mobile Fox 3 такива. Що не се пуйка, бе? Абе, за кой не пуйка? Трябва ни пуйка. Пуйка има тук. И хора, накрая ще ви покажа един мой рецепт. Личен. И става джунер. Шаурма. Джунер. Шаурма. Сега Питка с салам. Ето салам. Питка салам. Абе, ето я тая питка. И салам. И става много джунер. Да, с кренвиш. И сега следващата рецепта е Тофу. Тофу ще ни трябва. къде да? Тофу. С какво? Трето нямаме. Затова ще ползваме спицата. Хора, трето няма. Или чакайте, ако ви... ето. Той състои, хора. И става ето такъв джунер с тофу. Да. Това е такова. Сега ще ни трябва пица. Пица с домат. Не пица е да направим. Пица с домат ще ни трябва. Домат. Пица имаме, домат ще ни трябва. Пица с домат. Сега хора, че не мога да обарам тъй. Да вземем пицата. Да отворим пицата. бе! Не мога да седите. Иди, давай. Я. Слагаш, давай. Слагаме домата и става пица с домат. Да, сега правим макарони с домат. Как се правят? Макарони слагаме. Имаме домат и на макароните къде са, бе? Макароните са... Дай. Че ти не знаеш къде са. Явно май няма макарони. Ето ги макароните. И става спагети. Да. Спагети. Сега. Ще трябва питка с салам. Салам И питка. и тук е питката. И става Хот-дог. Ама трябваше отгоре да я сложиш. хора, техничен проблем. Чакай малко. Чакай, дали ще... Хора, той с кремвиш, да. Хора, те майчина излагаха. И аз съм една друга рецепта. Сам трябва да намеря така питка. Ето. Не са правите, просто не излагаха. Ние гледаме ни рецепти, ама те са показали грешно. Ето така се прави. Хора. Сега ще ни трябва хляб такъв. Такъв хляб с салам. Хляб с салам. Багета. Да, багета с салам. И салам отгоре ли? Да. Написала. И ще стане хот-дог. Пак някакво. Ще ни трябва сега багет с такъв. Такова месо. Месо с багета. Багета. Месото отгоре ли да го сложи? Няма разлика как. И става сандвич. С месо. Сега ще ни трябва това с пуйка. Давай. Багет с пуйка. Багета.
с пуйката и става сандвич. Сега ще ни трябва зели с пуйка. Зели с пуйка. Ти пропусна зелето. Зеле. Абе не бе! Той не е зели. Ето и той е зели. Чакай, че направихме нещо. Той с тумач. Става. Това е. Става кюфтенца. Да, а сега зели с това. Ние го взимахме това. Давай. Ето сиренци с зели. Сиренци за зели. Зелето. Сиренци с зели. Аз го пропуснах. Ето е. Сиренци с зели. И става в салата с това. Сега ще ни трябва това с риба. Това с риба. Това е най-надолу. Ето го. това. И рибата. Риба. И Течо! става рол. Хора, за малко ще се забавим. Течо, има ли за реално? Тук за телефона ми. Това ли става? Изключи го бързо. Чакай, аз имам едно друго заряд. Махни са. Малко букве. Чакай. Къде ми е другото зарядно, като ми трябва, бе? Течо, стой. Говори на хората по това време. Да не се извърши телефона. Хора! Приятеля има 2%. Това е. Спешно, няма ми зарядно. Чакайте хора малко. Чакайте хора. Давай. Имаш ли? Хора, взим малко сега. Давай бързо! Газ! Хора! Газ! Слагай го! Затвори вратата. Чакай го! Ама чакай! Да го оправиш. Няма нужда да го правим. Имаме един Давай! Просто слагай. Зарежда ли са? Да, хора, извинете малко. Технически проблеми. Сега ще е някакво друго. Сега сме... Това ще... Не, това с яйце. Не, това с яйце. Не с риба направихме сега. Не, това... Да направим това с яйце. С яйце. Яйцето. Ето яйце. Може яйце. Бяло яйце. Може и друго. Няма разлика. Я с това. С мляко. Не, той не е мляко. Е това. И става. Слушай. Сега това с краставица. Това с краставица. И става пак суши. С краставица става пак суши. И последната е картоф с салам. И става... Сега ще види много картоф с салам. Пропусна го. Много пъти, ето. И... Хора, това е последното, но за сега айда пака. Той чао, хора. Чакайте, още не е чао. Само ще опитаме нашия човек дали ще изяде цялата храна. И е изгълта цялата хора. Но за сега чао, хора. И сигурно ми беше приятно да го гледате. Честита нова година.